Здравейте! Здравейте и добро утро! Вие сте днес с мен Беро Грилс от Филибето. И понеже отдавна не съм се включвал, нямах много време просто за излизане и за разходки така по гората. Но в първия удобен момент на почивен така на днешния разпети петък реших да излена. И така тук в една такава хръсталак се наврях и понеже случайно така забелязах, исках да споделя и с вас. Сега не знам така зад мен дали виждате, но сега ще обърна камерата. Това е хабитата, в който обикалям. Вземах да потърся смрачкулите, морхела изколента, но така няма много и понеже така забелязах една, не знам дали мога да зумна да видите. Не мога и да приближа толкова, но ще опитам аз да се приближа заради гъсталака. Ето. Ето една от гъбките, които търсим. Морхела изколента. Но са толкова незабележими, даже тук току-що видях до нея една друга, да я разкрия така с ръка. Че те направо са скрити и не се виждат. Ще ги взема тези и докато така съм с вас, ще оглеждам по хръсталака. Той трудно самушка човек да потърси, за да види. Да се надяваме, че за така предстоящите празници ще наберем малко колко да сложим до агнешкото. Но в крайна сметка винаги пък ще ни остане така една разходка из природата. Трудно, приятен ден. Трудно се забелязват, затова казвам трудно, защото трябва човек да влезе вътре, да ги търси явно помежду хръсталака, че иначе няма и как да ги забележи. Пък и както споменах, те успешно се крият. Бре. Там забелязах едни. Не знае как да ги достигна. Ще опитам да ги приближа. Ето ги. Типичната изколента. Морхела изколента. Даже вижте какви са хубави така. Красиви, свежи, млади.
Явно общо взето има някоя друга гъбка, но не са така в изобилие. Но пък, както ви казах, нищо де. В крайна сметка винаги ще си направим разходката. Трудно е с хръсталака. Пак забележете горе-долу каква е хабитат, какъв е. Знаете къде да ги търсите. Там също забелязах нещо. Тези така са изгледани хубаво, ясно се виждат, но иначе може и почти да не се виждат. Общо взето трябва да се ползи, за да се търсят. Понеже там виждам една още почти незабележима, ще ви оставя. Това беше от мен. Чао за сега. Вие бяхте с Bear Grylls от Филибето. До нови срещи!